Частни охранители удрят младеж в центъра на София днес по обед. Клипът на случайен минувач веднага стана тема номер едно в социалните мрежи. Какво е отключило агресията, ще ни каже сега Десислава Георгиева. Деси. Добър вечер, аз се намирам пред столичното четвърто РПУ, където четиримата общо охранители в момента дават обяснение. Всъщност това правят цял следовета. Какво се е случило? В верига за бързо хранене, която се намира под моста на Влюбените, близост до НДК в столицата, две момчета на 19 и 20 години, в видимо неадекватно състояние според МВР, спят по масите. Хората в заведението, персонала се опитва да ги изгони, но не успява, затова натиска паник бутона и съответно се появява фирма СОД 161, за да реши проблема. Изкарва момчетата навън, където след това минаваш с автомобил жена, вижда всъщност побой. Четирима охранители, които са наобиколили едно момче и един от тях замахва и го удря. Въпросното момче е подало жалба на 112 и на място са пратени веднага патрулка и линейка. Момчетата отказват медицинска помощ, отказват да подадат жалба, отказват и да дават обяснение. Ето какво обаче казаха от охранителната фирма за това, въпреки неадекватното състояние и държание, трябва ли да има агресия. Какво знаете за инцидента? Че имаме повикване от паник бутон от заведението, което охраняваме в 13.19, в 13.22 патрула е бил на място. Имало е две лица във видимо неадекватно състояние вътре в салона. Персонала не са могли да ги изкарат от заведението, затова са се обърнали към нас. А вие мислите ли, видяхте ли клипчето всъщност? Да, погледна го. И какви са изводите ви от това, което видяхте? Виждам, че има някакво замахване, има някаква провокация, има някакво събитие, но не мога да кажа нищо повече. Мислите ли, че е редно да има замахване и удари по хората? Независимо какви са. Цяло не е редно. Въпросът е, че пак казвам, не знаем детайлите по случая и бързаме да правим изводи. Ама какви са детайлите? В смисъл, насилието или го има, или го няма. Така е, но не знаем какви са детайлите. Точно редно ли е служителите ви да упражняват насилие, независимо от детайлите? Не е редно. Имат право да се позовават само на закона за частна охранителна дейност във връзка с извършване на тяхната дейност. Дали ще се стигне до обвинение и какво ще се случи с охранителите, предстои да разберем от разследващите в следващите часове. Информация на Десислава Георгиева. Благодарим.